Какво пее? 56. А защо не 65? Сядай, двойка! Много ти е смешно на тебе, бе, Иване, бе! Стани! Кажи едно двуцифрено число. 25. А защо не 52? Сядай, двойка! Ненчо! Стани ти! Си много хитър. Кажи ми едно двуцифрено число. 33. А защо не? Какъв си ми хитрец! Я да видим сега колко си добър по биология. Кажи ми, моето момче, какво ще се получи, ако маймуна се кръстоса с крокодил? Страшен грозник, госпожо. Глупости!